И нека започнем този ден с пожелание да бъде благословен и светъл за всички нас. През живота си човек прекрачва много прагове, но училището е мястото, където получава духовни уроци. Изгражда се като личност и се докосва до знанието. Отново е 15 септември, първият учебен ден. И днес училищните врати се отварят ритуално, за да посрещнат своите ученици, учители и родители. Отново сме в Търговска гимназия Княз Симеон Търновски, нашата гимназия. И в този час е най-хубавият от всички часове – началото, което всеки път е същото, най-хубавото, най-изгарящото. Начало, свързано с вълнуващите мигове в живота, измерени в една учебна година. За нас, учителите, този момент е изразим с една дума – призванието. Призванието да посветиш живота си на най-красивото в този свят – децата. Ученици, мирно! За вдигане на знамето на Република България. Равнение на средата. На знамето на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Равнение на ляво. Свободно! Здравейте, скъпи приятели и гости на нашето тържество! Отново е септември и отново сме тук, за да открием поредната 95-та учебна година за Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Аз съм Александър Стоянов от 11 клас, а тук до мен на вниманието на всички е моята очарователна съученичка Мария Иванова от 12 клас. Ще открием учебната година не как да е, а с един прекрасен танц на емблематичният мажоретен състав при Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Нека той бъде поздрав за всички вас!
С Алекс започва поредната учебна година в любимата ни гимназия. Тя ще бъде много специална, както за завършващия випуск, така и за новоприетите осмокласници. Пожелаваме на всички здраве, силен дух и уверено преминаване през дългият път към знанието и науката. Гости на нашето тържество са господин Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора, определен за кмет на годината. Господин Шоселов, председател на клуб на работодателите. Господин Олег Стоилов, председател на Търговска промишлена палата. Господин Стаматов, управител на Сибанк. Господин Пламен Юрданов, народен представител и бивш възпитаник на Търговска гимназия. Бивши учители на Търговска гимназия. Професор Иван Георгиев, декан на Стопански факултет при Тракийския университет. Господин Константин Стоянов от Агенция за регионално и икономическо развитие. Приветствие към всички ученици, учители и гости ще произнесе госпожа Снежана Танева, директор на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Уважаеми господин Тодоров, уважаеми гости, скъпи ученици, уважаеми колеги и родители! Днес е 15 септември, най-вълнуващия ден за българското училище. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почитта на българина към знанието и образованието. Всяка година на този ден, от създаването си до днес, Търговска гимназия Княз Симеон Търновски отваря врати, за да посрещне празнично своите ученици и учители. Днес педагогическият колектив е особено развълнуван и горд, защото за 95-та поредна година Търговска гимназия ще приеме възпитаниците си, на които завещава да пазят традициите на училището, градени от поколения наред, да умножават успехите му и да почитат всеотдайността на своите учители. Най-вълнуващ е празника за най-малките, осмокласниците, новоприетите ни ученици. Уважаеми осмокласници, днес за първи път ще прекрачите прага на Търговска гимназия с много трепет, вълнение, младежки ентусиазъм и мечти. Вие постигнахте високи резултати на приемните изпити и реализирахте мечтата си да учите в най-реномираната професионална гимназия в Старозагорски регион. Подайте смело и с доверие ръка на вашите класни ръководители и учители и бъдете сигурни, че те ще ви поведат по пътя на мъдростта и знанието, ще ви изградят като добри професионалисти и успешни личности. Ако успееш тук, ще успееш навсякъде. Това е мотото на Търговска гимназия, което е израз на визията за развитието й като училище, в което се залага на знанието и иновациите, които са двигатели на икономиката. Вие избрахте това училище за старт в най-съществената част от живота си, в която всеки от вас трябва да се научи да знае, да може, да бъде и да живее пълноценно и в хармония с другите. Това е модела на европейското образование, към което ние като част от Европейския съюз се стремим. Особено емоционален е днешния ден и за завършващите ни ученици, тези от 12-ти клас. Уважаеми зрелостници, мога вече така да ви нарека, вие за последен път посрещате новата учебна година в Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Предстои ви една динамична година, изпълнена с много труд, предизвикателства и изпити.
Приемете ги като условие за вашата воля и упоритост и вярвайте, че с професионалната помощ на учителите си вие ще завършите Търговска гимназия с необходимия набор от знания, умения и компетентности, адекватни на изискванията на пазара на труда, с които да се впишете успешно в съвременната бизнес среда. Уважаеми ученици от 9, 10 и 11 клас, днес вие също посрещате с трепет и вълнение новата учебна година. Трудете се упорито, не пестете сили и енергия и не забравяйте, че инвестициите в нови знания са гаранция за бъдещи успехи. Убедена съм, че вие ще станете добри професионалисти и ще се реализирате в професиите, които сте избрали. Ние, учителите на Търговска гимназия, ще бъдем до вас неотлъчно, за да ви даваме знанията, уменията и професионалните компетенции, необходими за упражняването на бъдещите ви професии. Така ще раздаваме и осъществяваме самите себе си, давайки ви не само нашите знания, но и нашата човечност, защото мисията ни е да създаваме отговорни и морални личности, които да бъдат равностойни и конкурентно способни партньори на своите връстници от голямото европейско семейство. Задача на училището днес е да подготвя за живота личности, които умеят да общуват, да търсят и откриват нужните им знания и да се самоусъвършенстват. И помнете, акциите, вложени в знания, носят най-големи дивиденти. Уважаеми колеги, обръщам се към вас с вяра, че изборът на учителска професия е осъзнато призвание и ваша вътрешна потребност. Най-искрено ви желая здраве, воля и търпение в благородната ви мисия да се посветите на училището и да градите интелекта и духа на младото поколение. Нека почитта и уважението на нашите ученици бъдат най-големия дар за труда ни. Уважаеми родители, благодарим ви, че подкрепихте вашите деца в избора на професия и ни поверихте тяхното обучение и възпитание. Пожелавам на всички здраве, сили, позитивизъм, упоритост и успехи за осъществяване на мисията и целите на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Успешен старт и на добър път през учебната 2015-2016 учебна година. Честит празник на всички! Приветствие към всички нас ще произнесе господин Живко Тодоров, кмет на град Стара Загора. Уважаема госпожо Танева, уважаеми учители, родители, ученици, за мен е чест да бъда точно при вас в Търговската гимназия. Не случайно избрах да бъда на първия учебен ден при вас, защото това е гимназията с, може би, най-големи традиции в Стара Загора, с най-подготвени преподаватели, ученици, което е много важно за нас като град, защото ние искаме да имаме умни млади хора, които да развиват Стара Загора, да ни прославят по целия свят, където и да отидат, и всички, които завършват тази година, дори да отидат в чужбина да учат, дори да отидат в някой друг град, да се върнат в Стара Загора, защото нашия град е град с перспектива. Млад град, който има нужда от вас, умни млади хора, които да помагат за неговото развитие. Не случайно тук са представители на бизнеса, на Търговско-промишлената палата, на Агенцията за регионално-икономическо развитие, на банки, на различни организации, институции, защото те уважават училището, което представлявате, и са сигурни и вярват в вашите успехи. Аз искам да ви пожелая същото, да бъдете много успешни, където и да бъдете, и да не забравяте Стара Загора. На всички ваши учители искам да благодаря за огромните усилия, които полагат. Голяма част от тях ги познавам и лично и знам колко много означава работата с вас и това да ви виждат успели в живота. Знам, че освен това искате да се забавлявате, но по-малко дискотеки, повече наблягайте на учението, защото в търговията
сте вещи и знаете, че конкуренцията ражда напредъка. А конкуренцията в днешно време е много голяма и затова трябва да разчитате на собствените си сили, трябва да сте много подготвени. Успех ви пожелавам, бъдете живи и здрави и честит първи учебен ден! Приветствие към всички нас ще произнесе господин Шоселов, председател на Клуба на работодателите град Стара Загора. Уважаеми гости, уважаеми родители, уважаеми преподаватели, уважаеми млади хора, не напразно мотото на вашата гимназия е: ако успеем тук, ще успеем в живота. Бих желал да споделя с вас няколко неща. Значи, както казаха всички, аз също потвърждавам, че рейтинга на вашето учебно заведение е сред най-високите рейтинги, да не кажа най-високи, в този град. И не напразно сте избрали точното място. В една от специалностите, която изучавах в областта на медицината, социална хигиена, се казва: ръководителите на предприятията трябва да бъдат икономисти. Не инженери, не лекари, икономисти. Идвайки да учите тук, не търсете само дипломата. Дипломата не е в основата на всичко. Ние, работодателите, не търсим дипломите. Ние търсим можещи и знаещи хора. Опитвайте се да постигнете всичко тук, да научите всичко. Изтискайте вашите преподаватели да ви дават най-новото, най-доброто, което да можете да реализирате, като дойдете при нас. Ние ще ви очакваме, ние ще ви бъдем в помощ, когато дойдете. Имайте предвид, все още в страната ни икономическите специалности са най-търсени сред работодателите. Така че още веднъж казвам, избрали сте правилния път. Уважаеми преподаватели, към вас бих желал да се обърна. От вас зависи много. Четете, развивайте се, следвайте най-добрия опит, както в България, така и в Европа, така и в света. Давайте на тези млади хора най-доброто от вас. Мислете, че това, което правите, това е все едно да посадиш едно цвете и да го отгледаш и да му дадеш най-доброто от себе си. Към родителите също бих желал да се обърна. Родители, вашите деца се намират на едно превъзходно място. Наблюдавайте ги, помагайте им, дайте им след това възможност да продължат тяхното образование, така че в България да има все повече и повече добре образовани хора, които да поемат бизнеса, политиката, икономиката в цялата ни страна. Още веднъж честит празник и да сте живи и здрави! Госпожа Калнева, помощник директор по административно-стопанската дейност при Търговска гимназия Княз Симеон Търновски, ще прочете поздравителни адреси, получени от различни институции. Поздравителен адрес от областен управител на област Стара Загора. До госпожа Снежана Танева, директор на Търговска гимназия, преподавателите и учениците. Уважаема госпожо Танева, уважаеми преподаватели, скъпи ученици, за мен е удоволствие да ви поздравя с началото на новата учебна година. На всички преподаватели пожелавам от сърце професионални успехи и радости, свързани с постиженията на техните възпитаници. Желая и много сили и творческо дръзновение. Вашата професия е отговорна, вие давате знания и умения, но формирате и нравствени ценности у младите хора. Нека учебните часове са изпълнени с всеотдайност, грижа и любов към нашите деца. На вас, скъпи ученици, пожелавам успешна учебна година, през която да откриете и научите още много интересни неща за света около вас, да намерите нови приятели. Вярвайте на своите учители, защото те ще ви направят не само по-образовани, но и по-добри граждани на България и света.
Вярвайте в себе си, защото младостта е изпълнена с сили за реализиране на всяка мечта. Пожелавам ви много здраве, щастие и възрожденски ентусиазъм. Нека никога не губим гордост и самочувствие. Нека бъдем оптимисти за утрешния ден. Да предадем искрата на просветлението на своите деца. И колкото по-силно свети тя, толкова по-голяма ще е благодарността на идните поколения. С уважение, инженер Георги Ранов, областен управител. Поздравителен адрес от Регионален инспекторат по образованието, град Стара Загора. Честит първи учебен ден! Уважаеми колеги, днес за пореден път хиляди български деца и техните родители изпълват училищните дворове. 15 септември е денят, в който всички ние отново поемаме грижата и отговорността за нашите деца и тяхното бъдеще. Благодарение на вашата всеотдайност и професионализъм, на вярата и оптимизма ви в нашето общество, ще може да се разчита на успешно бъдеще, благополучие и престиж, реализирани чрез образованието. Скъпи ученици, нека първият звънец бъде за вас вестител на най-интересното и забавно приключение – ученето. Ваши партньори в обучението ще бъдат родители, близки и най-вече вашите учители. Уповавайте се на тях и заедно вървете по пътя на знанието към високи постижения и оценки. На всички вас желая здрава и успешна 2015-2016 учебна година. Татяна Димитрова, началник на Регионален инспекторат по образованието. Поздравителен адрес и от Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов, град Свищов. Уважаема госпожо директор, уважаеми преподаватели, скъпи ученици! От името на академичната общност на Стопанска академия Свищов ви отправям искрените ни поздравления по повод тържественото откриване на новата учебна година. Този празник е чудесен повод най-сърдечно да поздравим целия преподавателски и административен колектив. Искрено ви пожелаваме вашият екип да работи все така настойчиво, защото работата с младите хора, утрешният интелектуален елит, е работа за бъдещето на България. Скъпи ученици, прекрачвайки прага на вашето училище, следвайте с дързост и постоянство пътя на науката и светлината, защото стремежът към знанието е вечен, а поривът към него благословен. Честита нова учебна година! На добър час, ректор на Стопанска академия, професор доктор Иван Върбанов. Ето, че настъпи моментът и за следващият музикален поздрав, отправен към всички вас. Очарователна, с завладяващ глас и пленителна усмивка. Мисля, че вече сами се досещате коя е тя. Дами и господа, представяме Моника Брайкова от 12 В клас с песента Simply the Best на Тина Търнър. In a world of dreams, speak the language of love like you know what it means. Oh, we can be wrong. Take my heart and make it strong. You're simply the best. Stuck on your
get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I can be in no better place. You're simply the best, and then all the rest. Dennis ook mooi connect. You're walking